С Божия кръст. Какво означава кръст? Какво означава кръст, брат? Живота. Кой казва? Ти казваш. Защо не е кръст, хора? Защо не е кръст? Обичам, при нас също така, много обичам да общувам с хората. Не само аз да говоря и никой да не ме разбира. Много обичам да общувам с хората. Това е общение, това, че помага на нас. Стани, свети, защото светлината дойде за теб. Забелязай сега, когато ти си светлина, няма да дойде религия, няма да дойде човешко хваление, човешки проповеди, ще дойде славата на Бог. Откъде го знам? Ето вижте какво пише по-надолу. Стани, свети, защото светлината дойде за теб и славата Господна ще те усие. Кога славата ще те усие? Когато пееш хубави програмирани песни? Стани, свети, и славата на Бог ще те усии. Ще те вземе. Знаете ли какво е славата на Бог? Да го казват славата на Бога, имаше ранната църква. О, цени, о, съпощение, о, възкресение. Демоните виждаха, каза, двама хора отидиха да изгонят демони. Но в името на Исус, вън, от демони хванила. Кой сте ви? Ало, вие объркахте улицата, ме. Аз съм проповедник. Не ме интересува, че пък ще те бия пак. Познавам Исус, признавам го, че Той е сила, мога да ме гони. Познавам и Павел, защото имаше Божия дух. И той ме гони. Днес в горките ни отиваме да гоним един демон, мога да го гоним 20 дена, един месец. Има демони, които не излизат по причина на грях и непокорство или непростителност. Знаете ли, докато влизам в този квартал, усетих такава нечиста сила в квартала. При нас също. Този дух на музика, на кичеци, на мърсотия, той влезе и при нас влезе. При нас нямаше такова нещо. Обаче църквата трябва да вдиха, трябва да се моли. Трябва да се моли. Бог търси хора, молити. Стани и свети. Хора, търпение. Знаете ли, когато чувам слово за святост, много ме вкубало. Някой казва, брат, не можем да бъдем свято. Сега, не ми говори за святост. Кажи ми, кой е свят? Христос. Христос. Не може ли да бъдем? Господ казва и ние да бъдем святи. Кой ми говори? Ти ли, брат? Значи ние можем. Значи ако Исус каза, значи ние можем да бъдем такива. Свят означава да ни, т.е. не означава, че няма да грешиш. Не е правилно. Ти пак грешиш. Пак имаш слабости, но е необходимо пак да бъдеш осветен. Пак да бъдеш предаден на Бог. Защо не е тази светлина, хора? Кой обича да живее в тъмнина? Шермана, и аз съм вишъл в тъмнина. Искам светлина. Стани, свети, защото светлината дойде за теб. Славата Господна ще те усии, защото ето тъмнината ще покрие земята. Тъмнина ще покрие земята. Знаете ли коя е тъмнина? Грехът. Содомските грехове. Греховете, които са били в времето на Ной. Исус казва, моите дни ще бъдат като Нойните, Лотовите. Това е тъмнината, която ще покрие. Обаче ще покрие дори и църкви, които Господ не ги покрива. Не, че Бог не иска да ни покрива. Обаче ни казва, Господи, малко извиняй, само аз ще направя тук себе. Ставаш на първо място себе си. Не славяйте себе си, защото голямо опасно да знаете. Славяйте Бога. Защото ето тъмнината ще покрие земята. Мрак племената. Чета по-надолу. А на тебе ще усие Господ. На тебе ще бъде светлина с Исус. Защо Бог ще бъде светлина на тебе? Че пееш хваление? Да сте видели тук в Исея казва, че пееш хваление, че Господ ще бъде светлина на тебе?
Ще проповядваш. Да сте видели тук нещо в Исаия да каже това? Вижте какво казва. Мрак пемене на тебе ще осие Господ и славата му ще се яви. Славата му ще ти се яви. Кога? Хора, кога? Знаете ли, когато идва остър меч, малко... Не искам да се... Сама, право, брат. Братя, Бог ви обичал. Аз знам, че Господ ме обичал, брат. Аз го знам това, че Исус ме люби. Много от нас ние не проповядваме двете ръце на Бог. Проповядваме едната ръка на Исус. Знаете ли как го проповядваме? Че Исус само не обича. Да, аз го знам. Той плати цена за мен. Той умря за мен. Той умре за вас. И сам тук да ви прави имитация. Знаеш колко бързо му това да растваме? Само една философия на някаква маска, на някакви сълзи и ще плачете. Или ще плачете. И сам тук да ви кажа, да ви имитирам или манипулирам. Тук съм да ви кажа Словото Божие, какво Господ желае от нас. На тебе ще усие Господ и славата му ще се яви. О, кога? Има принципи. Има цена. Кога се явява? Сестри, кога ще се яви славата на Бога над нас? Ако не светиш, каква слава ще се яви на теб? Знаете ли, Сатана също има слава? Ви знаете ли, че Сатана също има слава? Какво казва Исус? Давам ти всичко. Сатана също има власт и сила. Който още Господ не му е взе силата си от него. Внимайте. Светия Бог призовава свят народ. Знаете, много грешни сме, брат. Грешен, ще умреш, ще отидеш в ада. Простичко. Исус няма да дойде за грешните хора. Няма да дойде. Той умря за грешните. Той промря за несвят народ. Но когато ще дойде, той няма да дойде за такива. Това означава, че века, отел мола не дяве са му свечи грешни и трябва да станем грешни. Невярно. Ти трябва да станеш да светиш. Не грешно, синьо. Бъди си грешни, брат. Исус казва, че трябва да бъдем осветени. Светлина да бъдем. Да бъдем светлина. На тебе ще си е Господ. Светия Бог призовава свят народ. Светия Бог вика свят народ. Не е народ просто денки църква само. Ало, много пъти аме само васки църква и към Господа църква, пак същите сме. Пак сме същите! Пак си говорим приказките си, пак лъжим, пак мамим, пак манипулираме, пак правим своя бизнес. Ало му сам приночака, ало му 6 май, малко кичеко, ладно нормално да не гора. И казва в кръвте ми демони има. Знаете ли защо ромите много играят? Почти са обладани демони. Знаете ли, чул съм едно свидетелство хора, които будат келен и не се покаяха. Знаете ли, не се покаяха. Въпадане му наказанието е пика фряга келен. Катар кълчат. Ще те мъчат. Ние много играем. Чуй ме добре, време да се покаеш. Време да се покаеш. Светия Бог призова свят народ. Откъде го става? Първо Петро. Първа глава стих 15-16. Откъде го става? Петро. Глава 1. Стих 15-16. Какво каза Бог там? Не. Точно. Не така. В Първо Петро, първа глава, стих 15-16. Но като осветя... Не си там.
Първо Петро. Не знам, може би аз съм бъркал, но не знам дали сте в Първо Петро. Но като свят, този, който ме е призовал... Чу. Давай. Но като свят, този, който ви е призовал... Забеляза, като свят, този, който ви е призова, той е свят, да? Така бъдете святи и вие. Много църкви не иска да бъдат святи. Я повтаряй отново, аз ще чуем още слово. Но като свят, този, който ви е призовал, така бъдете святи и вие във всичките си стъпки. Защото е писано, бъдете святи, понеже аз съм свят. Ще влезе ли Ничичови в рая? Не. Ама да бъде хвалител? Не. Тук. Да проповядва? Да обикаля църкви? Да прави евангелизации? Може ли? Всичко може! Обаче едновременно живота му един ден отиде там, където Бог не определи за нас. Бог не определи ята за нас, хора. Бог призовал ние да бъдем един ден с Него, затова Той умря. Но много от нас казваме, Господи, Ти обичаш хората. Амин. Ти обичаш хората. Но не знам колко хора обичат Исус. Ако вдигам ръка, да му питам колко хора обичат Исус, не знам, ще ми отговаряте ли? Колко обичат Исус? А знаете ли, че това не е истинската любов? Да ми вдигаш ръка, това не е истинската любов. Ви знаете ли това? Трябва да питам и говорите, право, Бог да ви благослови. Обаче, знаете ли, че това не е истинската любов? Не. И дошла на Ванипал, и изтърли клетман колада, прати преначка и си яри медилни. Вазера. Знаете ли какво означава да обичаш Исус? Браво. Означава катари главно да не се промениш. Какъвто си в църква, трябва да бъдеш така на полето и в твой дом. И второ, да пазиш словото на Бога. Любовта пази заповедите на Бога. Не да те обичам Исус. И да ни клето коламаш. Фалшиво. Знаете ли, аз съм казал това. Много християни казват рапидис. Рапидис. Безселичон сериоз. Дела ме поцеленимто. Палери камо камо мармин бъде. Дай му ще обича Исус. Това не е любов. В 4 стени, кълкопално кало. Май, така стана най. И то цито, те има в чоба си. Обаче, братя мой, брат, ще се моля за теб. Ще се моли за мен ти. Защо не ми помагаш да иде семейството мен? Така ли те учи Бог? Господи, ти знаеш, че те обичам. Маска не на Зоро, а на Изавел. Истинският баща. Той съветва децата си истинско. Знаете ли защо? Не би отида там, където не трябва. Бащинското сърце. Би ли ти съветвал децата си да правят неща, които не е добре? Ти трябва да бъдеш строг към децата си. Ти трябва да ги обичаш. Самият твоята любов към тях ще те направи строг. Колко знаят, че Исус е любов? Всички знаят. Любов, радост, динамин, дълготърпение, благовете на свята. Исус е любов, така ли? А колко знаят, че Исус е строг? Всички също знаят. Исус, когато влезе в храма, какво каза? Хора, аз съм Месия, аз съм много милостив, аз ще умра за вас на кръста, сега, моля ви се, напустете храма. Така ли казва той? Най-само мой дом! Направи бич! Газуа! Вие ме познате само да обичам. Познате ли от двете страни Бог? Ако трябвате да познате си само ли Бог, ще се заблудите. Защо? Защото идва време Бог ще бъде строго в твоя живот. Да се боим. Хора, да бъдеш, да познаеш Исус от двете страни. От любов и да бъдеш строго. Знаете ли истинската любов каква е? Много брат Исус обича човека, човек умира преди другата.
Човек умира в грях, направи нещо, втория ден хвалител. Хора, приемете това е за вас. Не допускайте в дома на Господа чуж огън. Затова казва стари и свети, в част бето ми, бъди свят народ. Аре ти керда, дело кълга, кече го кълда, трябва хвалител. Ма знаете ли кой го правят това? Служителите. Те позволят на тези хора. Добре, ще ви кажем нещо. И не знам, може да ме отговорите заедно. Може ли един човек, който джиара ки кълда кечеко, и днеска да пее хвалител и Господ бъде с него? Не може. Какво трябва да направи този човек? Браво! Да се покае, и когато се покае моментално пак на хваление трябва да бъде? Не! Трябва да седи да се поправи. Да се поправи, за да гледа работата си. Да се научи втори път кой е Исус. Брат, ти любов Исуса, накрива опала. Исус е строг. Истинската любов е строга. Ще ви кажа един въпрос. Ще кажа се на мъже. Колко от вас сте строги към вашите жени? Какво казвате на жената си? Искам само да бъдеш моя. Строга. Май. Мужчина ръки са не кара. От християна не кара киде. Каште са не. Просто съветва. Скоро Сатана ме излъжи. Знаете ли как ме излъжи Сатана? И дори това ме осъди. Знаете ли как ме излъжи? Виж, колко е хитър, как влезе и как ми помаме. Той казва, жена ми казва ми някакви неща, които ме удариха. И аз колко 7-8 години, може би 9 не съм посягал на жена. Пак в света бях човек, който кащи са. Дявол пък бяше. Обаче, когато Бог ме срещна, това нещо в моя живот е спря. Обаче, скоро виж как ме излъжи Сатана се. Той казва, виж как мога да ти цитира слово. Той казва, той казва тук, Исус казва също наказва църквата. Ако той е съпруг и църквата е жената, той как е наказва? Наказва ти жената. Виж как ме излъжи хора. Ти можеш да биеш тялото си? Аз съм ударил. Не само блъскам, просто ми беше хубаво. Виж как ме излъжи! Посочи ме Исус, защото Исус обича църквата си и идва време наказва, за да се поправи. И той ми излъжи. А Павел казва, всеки може да се грижи за своето тяло. Можете пренески тялоски и мангавто. Тани да сте магно, мамо опашна различа. Не сме реално барбарасли. Така трябва да бъдем с жените. Писано, бъдете светлина, защото аз съм. Какво е това? Внимайте, чета. Християните получават сила да живеят свят живот. Кога? Когато изпълняваш Словото, кой идва в твой живот? Святия Дух. Хора, знаете ли, ние ромите, обществата, ние не знаем много за Святия Дух. Знаете ли проблем? Само от тези сина. Къде е третата личност? Исус какво каза? Аз отивам, за да го изпратя Него. Знаете ли в Деянието на апостоли, кой беше всичките авторът на целенията на изгонване на демони? Знаете ли кой беше? Святия Дух! Затова Павел казва, любовта на Отец, благодата на Исус Христос. И третото, виж кой общува с нас. Виж с нас кой общува. И тогава общението на Святия Дух да бъде с вас. Вижте кой общува с нас. Святия Дух общува с нас. Взима думата Отец, взима думата Исус и казва, знаете, скоро при нас един млад брат проповядва, виждам, расте, радвам се за такива хора. Той не е помежду нас. Той зададе въпрос, може ли да чуваш Божия глас? Библията казва, че много води. Библията казва, че той е като много води. Може ли да разбере какво би ти говорил? Ако примерно от всякъде идва шум, ще разбереш ли какво му да ти говори? Нали казваш гласа? Библията казва, Божия глас е като много води.
Може да чуваш Божи глас. Браво, не можеш. Обаче забелязай, тук има тайна. Святи Дух взима гласа на Отец, на Сина и го прави нежен. Каза, ето това е мое. Това говори Отец от теб. Святи Дух взима контрол, взима гласът на Бог Отец. Знаеш ли какво означава да чуеш гласа? Помните ли Моисей, когато Бог говореше там? Ти говори на Моисей, Господи, той на нас. Святия Дух е този, който би доноси гласа на Бог Отец и Синът. Внимайте, християните получават сила да живеят свят живот. Кога? Когато в тях обитава не религия, не човешки деноминации. Чакай, да не разбира, че е отхвърля деноминациите. Няма преди това. Но знаете ли какво? Повече хора правят деноминацията като Бог, но не святия до Бог. Знаете ли кой стои зад религията? Религия означава да пееш без Бог. Да проповядваш без Бог, да правиш евангелие.